В днешното видео ще разгледаме драмата между Пеши Гоши и една телевизия, която не искам да споменавам коя е. А сега нека да видим първо телевизията какво казва за неговите лапкоини. Ново предизвикателство за децата и провокация към родителите. Онлайн игра, в която обаче участниците реално трябва да търсят и да събират пластмаса. Става въпрос за лапкоин играта, където деца търсят лапкоини навсякъде из града или като цяло и в други държави. Масови предмети, поставени на различни места в паркове, на улицата, на покрива на сгради и други. Това, което искам да спомена е, че лапкоини няма на покриви на сгради, но за другите съм малко съгласен, тъй като няма и на улици чак толкова много, повече са някъде на по-безопасни места. Други опасни пространства. За да започне играта, трябва да се изтегли специално мобилно приложение. Там търсачите намират локациите на цветните пластмаси. За да започне играта, трябва да се качим на някоя сграда, както казват в това. Всъщност, те започват репортажа си с това как някакъв човек се катери на стълба, което изобщо не е така, и да бяха показали поне приложението, или ако не искат да го споменават, както ще направят в този репортаж, просто да си говорят, без да показват такива опасни неща. Масови предмети и тръгват да ги търсят. Това е накарало учителите да се притеснят за сигурността на своите възпитаници. Тези предмети могат да бъдат на... Учителите се притесняват за децата, защото те са в час и бягат от часовете. Но това не е проблем на Пеши Гоши, ами по-скоро на самите деца. покриви на сгради, на тревни площи между двете платна на... Ами на тревни площи не знам какво може да стане на някое дете, освен ако не избяга от час, тогава вече е проблем, но отново казвам не на създателя на лапкоините, ами на самото училище и на детето. булевард или пък на места, които са опасни за децата. Ако тревна площ е опасна за детето, то тогава не знам. Затова не мога да разбера как може възрастен да притесни някое дете и защо като цяло възрастните си губят времето в търсене на лапкоини. И повече деца за един... Също може и две деца да се сбият за лапкоин, като това вече пак казвам не е проблем на създателя на лапкоините, а проблем на децата. и същи предмет. Много ученици имат опит с нашумялата игра. Ако е само детето, Какъв опит трябва да имаш с игра, вече не знам. Може би трябва да се играе в нея, макар и в лапкоин приложението да не трябва изобщо да се играе. вечер да отида някъде, може да го отвлекат или В България много рядко се отвличат хора, но е възможно, да. нещо стане. Ако са скрити на някакво, например, под камък или нещо, тогава е опасно. Когато е скрито под камък е опасно, може... Нищо не може да стане, когато е под камък. Една крача с едно дърво и една гума, отдолу имаше едни камъни и едно момче не беше беше по-голямо от нас. Сигурно започна, нали, да разваля всичко от всичките страни. Това не е проблем на създателя на лапкоините, ами на самото дете, и сега ще чуете какво друго е направото. Камъните и всичко, и украсата се развали, той се нарани и въобще не го намери. Манията по търсене на Самото дете се е наранило и не е намерило лапкоина, пак не е проблем на създателя на лапкоините, ами на самото дете. предметите кара някои ученици да бягат от час. Преди 2 седмици и половина имахме случаи на деца, които са напуснали учебния час, именно за да търсят в близката околност, извън училищния двор, такъв пластмасов предмет, който в техните очи, разбира се, има. Това вече не го разбирам, защото бягаш от час за лапкоини, но може и да е ставало. Голяма стойност. В такива случаи децата просто загърбват всякакви правила и тръгват с главата напред. От училището призовават родителите да бъдат внимателни и да обяснят на децата си рисковете от играта. Това беше с репортажа, а да видим сега и реакцията на създателя на лапкоините. Предизвикателство за децата и провокация към родителите. Онлайн игра, в която обаче участниците реално трябва да търсят и да събират пластмасови предмети, поставени на различни места в паркове, на улицата, на покрива на сгради и други опасни пространства.
За да започне играта, трябва да се изтегли специално мобилно приложение. Там Ето вижте как започва репортажа, за да започне играта и показват кадри на човек как се качва по стълба на покрив. Ето по този начин Това и аз го казах, че няма смисъл да се слагат човек, който са хотели на покрив. медиите ни контролират или по-скоро извъртат нещата, за да може да вкарат нещо в главите на хората. Цялата идея на играта е, докато си прекарваш нормалния си ден и случайно да намериш лапкоин, като имаш приложението. И да си направиш колекция заедно с приятелите си, с баща си, с майка си, с семейството си. Питали са 2 деца за играта и 2 деца не показват какви въпроси са им задали и отговорите просто са накъсани, са нарязали отговора им и са размерени. За това съм съгласен. Наистина, децата ги дори не зачух какво ги питаха, но те казаха на микрофона, едно от тях. Когато е под камък, тогава е опасно, което е доста странно. Местили думите, за да звучи се едно казват нещо лошо за играта, нарязали отговора им и са разместили думите, за да звучи се едно казват нещо лошо за играта. Даже, сега ще ви покажа. Това е най-добрият пример. Или нещо стане. Ако са скрити на някакво, например, Нещо бъгна. Се едно казват нещо лошо за играта. Даже, сега ще ви покажа. Това е най-добрият пример. Или нещо стане. ако са скрити на някакво, например, под камък или нещо, тогава опасното е едно краче с едно дървоен. Може използвате Буквално това го казах и аз, че това дете сигурно е казал нещо друго, но са променили самия отговор. това отдолу да скролните пак да го чуете. Той каза, ако е скрит, нали, под камък, то тогава е опасно. Така прави. В смисъл, съвсем различен тон, съвсем различна интонация. И то се чу как е нарязан. Какво стана с журнализъм? Нали за това го учат в университета, нали, че трябва да провериш истината, че трябва да питаш хора, да излъчиш техните отговори. Не. Да, тук в телевизията, която и да е тя, няма да споменавам, се казва, че буквално на човека му съсипва за репутацията, като това малко тъпо от тяхна страна, но те си знаят. Не е просто журнализъм, решили сме, че ще изкараме след тази игра, защото няма игра прослави България, че е стигнала първата създадена в България българска игра, стигнала номер 1 в App Store и в Google Play. Никоя друга игра не е стигнала такова нещо създавано в България. Не. Тук той е прав. Това лято или миналото, не съм сигурен, но Lapcoin играта беше най-популярната игра в безплатна игра в Google Play и App Store. Защо да го излучат? Нова опасна мода, нищо, че е на 2 години и половина играта, между така се каза репортажа. Нова опасна мода. Играта излезе преди 2 години и половина. Нямало е абсолютно никакви проблеми. Извън проблема, че много често коините липсват, защото хора не ги регистрират, но всичко, което е човешко. Това вече, че хората не регистрират коините, не е проблем на, пак казвам, на човека или дори на училището, ами на самите деца или възрастни, защото явно и възрастните търсят лапкоини. Човешко възможно да се направи от наша страна се прави. Lapcoin продължава да е една игра, започна от моето мазе преди много години. Стана най-голямата мобилна игра в България. Направена от България, имам предвид. Brawl Stars все още ни води от всякъде. Изискваме БНТ да направят втори репортаж с същата дължина, където реално Никога няма да го направят, това според мен. дават нашия глас и светлина върху истината, а не да гледат с какво. Да, никога БНТ не биха направили това, защото да знам, няма смисъл да го правят, защото са ви нали, казали нещо лошо за вас, защо да казват нещо хубаво, но те си знаят, може и да направят така. Надявам се видеото да ви е харесало, абонирайте се за канала, може да напишете коментар какво мислите за тази ситуация, кой е прав, кой е крив в тази ситуация и до следващото видео. Чао от мен!